Владислав Панев вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Панев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте. Сега, първо искам да започнем с това, което имаме в дневния ред. Говоря за рокадите в служебния кабинет. Очакването да видим дали президентът Румен Радев ще подпише указ, за да случи тези рокади. Борисов обяви, че съвпадение неговата критика към външния министър и последвалото няколко часа буквално решение на Главчев да смени външния министър с Даниел Митов. На масата от вчера имаме и Кирил Вътев, земеделския министър, чиято оставка също се предлага от Димитър Главчев и друг човек да заеме неговия пост. Вашия бърз коментар по темата. Какво се случва? Няма никакво съмнение кой е реалният премиер в България. Това не е Димитър Главчев. Очевидно Бойко Борисов и Делян Пеевски редят кабинета. Редили са го миналата седмица и като не са доволни от даден министър, дават своята депеша към Главчев, който да поиска смяната и на този на външните работи и на Кирил Вътев на земеделието. Това ми е коментар, особено по отношение на господин Вътев. Знаете, че земеделието през земеделския отрасъл минават милиарди европейски субсидии всяка година, така че интересите там са огромни. Интересите за назначения на хора на високи позиции в земеделското министерство също са огромни, така че не се очудвам въобще, че господин Вътев е станал неудобен в един момент, тъй като той идва от реалния сектор, от 10 месеца е министър, разбира много добре какви са сериозните проблеми в земеделието, а именно, че начинът на разпределение на субсидиите означава приоритет на зърнопроизводството, оттам на обезлюдяването и ниската добавена стойност. Това е огромен проблем на селата, който трябва да бъде адресиран от хора на висши позиции, които първо го разбират, тъй като знаете, че първата стъпка към решаването на даден проблем е това да признаеш, че има такъв. Добре, а как ще отговорите тогава пък на вашите опоненти, защото в всичко това като сюжет, на практика господин Балабанов, визирам в случая от Има такъв народ, каза, че с тези конституционни промени, които сте инициирали вие от ППДБ и които бяха приети, на практика капсулирахте властта изцяло в ГЕРБ. Не съм съгласен, че е създаден по-голям проблем, тъй като в момента новите конституционни промени означават, че имаме един баланс на поемането на отговорност между президента и избраният от него служебен премиер, който може да предлага министри, но президента все пак има право на вето и да ги назначава. Помните какво беше с предишно служебни кабинети? Казусът с Боташ беше създаден именно от служебния кабинет на Гълъб Донев преди една година. Така че не бих казал, че имаме крачка назад. Напротив, имаме едни нови конституционни промени, които трябва да се напаснат текстовете към действителността. Но мисля, че все пак е крачка напред. Ясен баланс. Освен това, имаме вече и парламент, който работи и след датата на след указа на президента за назначаване на нови избори. Т.е. имаме реален, ефективен парламентарен контрол. Не случайно днес ще има въпроси към двама от министрите по нея. Министър на финансите и министър на регионалното развитие. Има ли обаче баланс наистина? Самия президент каза, че той заради тези конституционни промени попита всъщност кой носи политическата отговорност и със сигурност се разграничи от това той да носи политическата отговорност. Със сигурност има по-голям баланс, отколкото преди, когато цялата власт беше концентрирана в президента, включително в отсъствието на Народно събрание. Сега най-малкото това има парламентарен контрол. Тогава обаче контрол. Можете ли, извинявайте, че ви прекъсвам, тогава обаче можехте ли да кажете, че този служебен кабинет е обвързан партийно с най-голямата парламентарна група? Не, не можехме да кажем това, но то по-скоро е добре, нали, че е ясно всъщност с кого е обвързан в момента този кабинет. Тоест не е толкова лошо за вас, виждате някаква обвързаност и виждате къде е тя. Естествено, че всяка промяна има своите плюсове и своите минуси. Аз подчертах къде са били минусите при предишната уредба. Договора за Боташ, който чак сега има комисия за него парламентарна, тъй като когато е изключван, просто не е имало Народно събрание действащо. Добре, влизаме вече в парламентарната ви група, защото там се случват интересни неща. Зелено движение обяви, че няма да се явява с ППДБ на следващите избори, а самостоятелно. Вие напускате партията, нали не греша от информацията, която съм прочела? Да, аз смятам, че демократичната общност трябва да се яви единна на тези избори, тъй като знаете притчата за кобратовите пръчки, те трябва да са на едно място, за да покажем сила и съответно, за да имаме сила в следващото Народно събрание, да работим по реформирането на страната и по
обновяването. И тъй като на лице са много сериозни предизвикателства в областта на енергетиката, транспорта, въобще цялостната нисковъглеродна икономика, която предстои да се случва и в България. И по това как ще се случи, ще зависи това дали България ще бъде успешна държава или напротив, на опашката. Защо Зелено движение са взели това решение? Какви са аргументите? Какво се случва? Аз четох аргументите. Видях, че става въпрос, че не била достатъчно зелена политиката в България в последно време. Не съм съгласен с това. И подчертавам, че помните миналата година какъв беше основният дебат. Дали правителството да поеме ангажимент, да предоговори ангажимента за 40% намаление на емисиите от въглищни тецове до 2026 година. В момента това намаление за първото тримесечие е вече 51%. От това по-зелена политика здраве му кажи. Естествено, че пазарната конюнктура имаше своето влияние. И високите цени на тока през 2022 година, които отпушиха инвестициите в ВЕИ енергия, оттам повишиха и цената на енергията от въглищни тецове. Но също така и либерализацията на условията за включване към мрежата на нови източници на енергия имаха своето значение. Сега много по-лесно и гражданите, и фирмите могат да инсталират ВЕИ-та на покривите си, да кажем. Да не влизаме в съвсем друга тема. Ще имаме възможност живи и здрави за напред да коментираме и тези въпроси чисто експертно с вас. Обаче искам да ви попитам, ще попаднете ли в листите за кандидат-депутати на ППДБ? Изобщо ще имате ли нова партия, към която ще се присъедините или ще сте вид гражданска квота? Не, това е въпрос на разговори с партиите от тук нататък. За сега сме нямали такива. Предполагам, че следващите дни това ще се изясни. Финален въпрос към вас. Агенция Митници. Вчера имаше заседание на създадената нарочна комисия, която да установява факти за това дали Асен Василев има някакво отношение към случващото се и към тази спецакция, за която активно се говори през последните дни. Шефът на ДАНС също говори вчера, който е казал, не мога да кажа, че Асен Василев е знаел за действията на Петя Банкова, доскорошната шефка на агенция Митници. Опозицията обаче, Има такъв народ, доста сериозно споделят за съмнения, опасения за това какво се е случило в агенция Митници под контрола и знанието на ППДБ. Какъв е въпросът? Вашия коментар. Имате ли вие опасения и как отговаряте на твърденията на вашите опоненти за това, че сте имали някакво политическо покровителство, образно казано? Политически вижте, чедър. Още проблемите в митниците са още от фелетона на Леко, нали, за Солонската митница. От там нататък, колкото повече прозрачност има в дейността на митниците, толкова по-добре. Така че нека и комисията да си свърши работата, и ДАНС да си свърши работата, ако има виновни, да бъдат наказани. Разколебавате ли си подкрепата, която засвидетелствахте към Живко Коцев, доскорошен главен секретар на МВР? То не е точно подкрепа. Факт е, че в момента се води кална предизборна война, която цели да отврати българите от гласуване, тъй като знаете, че при по-ниска избирателна активност делът на контролирания вот е по-висок. Така че аз призовавам българските граждани за висока избирателна активност, която ще минимизира точно този вот. Благодаря ви, господин Панев, за този разговор. Ще видим как ще гласуват българските граждани в началото на юни. Избори 2-1 ни чакат. Владислав Панев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Новините сега. Ден след като служебният премиер Димитър Главчев поиска министрите на външните работи и земеделието да бъдат освободени, все още няма решение на президента Румен Радев по казуса. Според шестата поправка на Конституцията, именно с негов указ, те могат да напуснат министерските постове. Държавният глава обаче може и да откаже да се съобрази с искането за смяна на Стефан Димитров и Кирил Вътев. Главчев поиска за външен министър да бъде назначен заместник-председателя на ГЕРБ Даниел Митов, а за аграрен министър – изпълнителният директор на фонд Земеделие Георги Тахов. Пръв за промяната във външното министерство призова лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. В кулуарите на парламента днес той коментира, че Народното събрание трябва да носи отговорност за служебното правителство, а партията му ще носи отговорност за външно министерство, ако Даниел Митов стане министър.
Съвпадение ли беше, че вашите критики няколко часа по-късно Главчев изпрати предложение за смяна? Съвпадение ли беше? Абсолютно съвпадение. В мотивите, които е описал, е много ясно. Дори да ви кажа честно, когато видях, че президента Радев, министъра на отбраната, се видял с помощник държавния секретар Джим О'Брайен, а Главчев не се е видял, ми направи дори и това впечатление. Философията на тази конституция беше направена така, че трите партии в този блок, 167 депутати, ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС, да носят отговорност, след като се премести тежестта за избора на служебно правителство от президентската институция в парламент. Нека бъдат любезни и колегата Петков, и Христо Иванов, и Телян Пеевски да не се махат толкова лесно и да казват, че нямат отговорност. Съвестта ми е чиста. И ако назначат Митов, ще кажа, ГЕРБ, носим отговорност и за външната политика. Това беше смисъла на всичко, да има действащ парламент, който работи в момента в условията на служебно правителство. Ние можем да осъществим пълен контрол през зала, през комисиите и през всички правомощия, които имаме като народни представители. Депутатите изслушват служебния министър на финансите Людмила Петкова за това колко пари има в фискалния резерв на страната. При предаването на властта вече бившият финансов министър Асен Василев обяви, че оставя в резерва почти 10 милиарда лева. Проверка на Петкова обаче показа, че парите са с 3 милиарда по-малко. Разминаването се оказа заради датите, на които се позовават двамата. Данните на Василев са към края на миналия месец. През април обаче са били платени средства на Топлофикация София и за пенсии. Василев обяви, че очаква от данъци и от плащания да влязат над 3 милиарда лева, които биха върнали резерва на нивото от почти 10 милиарда. Според новото ръководство на ведомството обаче, поне милиард от чаканите пари са под въпрос. Бившият главен секретар на МВР Живко Коцев е призован от Комисията за противодействие на корупцията по разследване за контрабанда. Той е получил призовка да се яви в петък на Очинова от свои източници, но заради ангажименти на адвоката му било поискано Коцев да се яви днес. За сега няма официална информация дали той ще бъде разпитан като свидетел или ще му бъде повдигнато обвинение. Коцев веднъж вече дава показания по това дело след среща с главния прокурор Борислав Сарафов, а адвокатите допуснаха, че бившият главен секретар е дал показания и като свидетел с тайна самоличност. Очаква се...